134 години от създаването на Българската комунистическа партия. Обръщение на Централния комитет на Българската комунистическа партия, публикувано на страниците на вестник Работническо дело. Вестник Работническо дело е орган на Централния комитет на Българската комунистическа партия. Обръщението е публикувано на първа и трета страница на вестника, като е подписано от председателя на Централния комитет на Българската комунистическа партия Владимир Цеков. Това обръщение по повод 134 години от създаването на БКП на Бузлуджа. Датата е 2 август. Обръщението е на 2 август 2025 година на Бузлуджа. Пълният текст е публикуван на страниците на вестник Работническо дело. Сега ще ви го прочита. Обръщение на Централния комитет на Българската комунистическа партия. Централният комитет на Българската комунистическа партия ви поздравява всички вас, работници, селяни, интелигенти, подаряващи доверието си на нашата партия с 134-та годишнина от нейното основаване. В същото време, нека отдадем заслужена почит на всички, които под ръководството й водиха кървавата борба с монархофашизма и капитализма, извоюваха славната победа на 9 септември 1944 година и построиха основите на социализма в нашата страна. Вече почти 36 години след вероломното предателство на партийната върхушка на 10 ноември 1989 година, всички достижения на социализма са пропилени и е реставриран капитализма с всичките му присъщи белести, като скъпотия, корупция, безработица, безогледна експлоатация от наши и чужди, престъпност, икономически и политически кризи, болести и войни. Наред с това, като нещо невиждано у нас, се появи и масова детска престъпност, педофилия, наркомания, ЛГБТ общество, най-различни религиозни секти и прочее. Макар че такава годишнина предполага ние сега няма да се спираме подробно на историята на партията, на разцеплението на тесни и широки социалисти през 1903 година, на преминаването и на ленински позиции и приемането на името Българска комунистическа партия през 1919 година, на ръководеното от нея първо в света антифашистско въстание през 1923 година, на левосектантския период, въоръжената борба против монархофашизма и капитализма в периода 1941-1944 година, победата на 9 септември 1944 година и строителството на социализма, априлския пленум, на който бацилите на опортунизма и ревизионизма поразиха върховете на партията и създадоха условията за по-сетнешното предателство и контрреволюция, извършени през 1989 година. За това е говорено подробно. Тук само ще отбележим, че в своето развитие партията извървя един труден, трънлив и криволичещ път, изпълнен с героизъм и непоколебима вярност към работническата класа и всички честни хора. Попаднала продължително време в нелегално положение, търпяла тежки поражения и понасяла огромен брой скъпи жертви, нашата партия нито за момент не е преставала да съществува и да се бори. Тежък беше удара, който понесе партията на 10 ноември 1989 година. Ревизионистичната върхушка измами част от редовите партийни членове, като ги приобщи чрез фалшифициран вътрешнопартиен референдум към новосъздадената БСП с обещанието, че ще строи някакъв си демократичен социализъм. Една ревизионистична словесна еквилибристика, защото социализмът, ако е социализъм, той винаги е демократичен и винаги по-демократичен от предишните класово-антагонистични обществени строеве.
Прикритите врагове на партията и тези с дребно-буржоазно мислене, кариеристи, службогонци, проникнали в нея през широко отворените врати след априлския пленум от 1956 година, бързо я напуснаха и преминаха в пръкналите се от нищото десетки десни партии. Имаше и такива, които се изпокриха в миши дупки и не смееха да погледнат оттам. Пораженци и страхливци. Не малък беше и броя на онези комунисти, които изгубиха своя политически ориентир и дълги години се лутаха като индианци в мъгла от партия в партия. Така в стремежа си да унищожат БКП, нейните врагове помогнаха тя да се очисти от плесента и мухала. В нейните редове останаха истинските марксисти и ленинци, които я запазиха. Може би си спомняте, че в началото на демокрацията някои и пяха последен валс, но певците отдавна ги няма, а БКП е тук. Тя устоя, показа своята жизнеспособност, въпреки разюзданите клевети и фалшификации, въпреки тежките условия на своето функциониране, липсата на финансови средства и помещения за провеждане на своята дейност, високите цени на печатната продукция, тормоз над нейните членове и проче. Но БКП не се продаде за пари, не се коалира с буржоазната БСП, както правеха и правят някои други комунистически партии, които продават своята комунистичност за пари. На такива комунисти ние знаем кой им поръчва музиката и знаем защо бягат като дяволи от тамян, щом се заговори за обединение на всички редови комунисти в една силна българска комунистическа партия. Тези платени комунисти са на служба при буржоазията и тя им плаща, но не със свои пари, а с парите на народа. Впрочем, буржоазията няма свои пари. Тя е класа паразит и всичко, което има, е крадено от трудовия народ. Истината е, че такива комунисти позорят името комунист, уронват авторитета на комунистическите партии и отблъскват хората от тях. Но точно и за това им плащат. Един от главните уроци, които трябва да усвоим всички комунисти, работници, селяни и трудова интелигенция е, че не бива да се поддаваме на парламентарни илюзии. Буржоазната демокрация не е демокрация за трудовия народ. Това е форма на буржоазна диктатура и всички нейни закони са призвани да обслужват нейните интереси и интересите на буржоазната държава. За интересите на трудовия човек в буржоазния парламент място няма. И сега действащия парламент е жив пример за това. Нито един закон в интерес на трудещите се, на онези, които създават материалните блага. Всичко в интерес на търтеите и паразитите, богатеещи на гърба на народа. В същото време БКП не отрича изцяло парламентаризма. Той има своето място, има смисъл, но само когато от парламентарната трибуна се чува гласът на комунистите, когато пропагандират от трибуната своите идеи и разобличават машинациите, клеветите и лъжите на буржоазните партии и правителства. За съжаление, от досегашните коалиционни комунистически партньори на БСП, това не сме го чули. Става дума за Комунистическа партия на България, КПБ. Ясно е, че винаги, когато тя е била като коалиционен партньор на БСП в парламента, това е ставало, за да се легитимира последната като лява партия. Последно време се наблюдаваха някакви признаци на комунистическо съзряване, на осъзнаване на допуснатите грешки в тази партия и ЦК на БКП отправи призив към нейното ръководство за откровен разговор. За съжаление, вече трети месец нямаме отговор, а що се отнася до БСП, позицията на БКП е категорична. БСП е дясна, социал-демократическа буржоазна партия, нямаща нищо общо с левите идеи. Да не говорим за опитите и от близкото минало да се представи като наследница на Благоево-Димитровската БКП. Всъщност тя е наследница на Янко Сакъзовци и подобните му ревизионисти и ренегати, радетели за съглашателство с буржоазията. Факти колкото искате.
Един от първите актове на БСП след порочното й зачатие беше да се отрече от червеното знаме с сърпа, чука и петолъчката. Но нали под това знаме водеше дълги години борбата против монархофашизма и капитализма, за социализъм и комунизъм, Благоево-Димитровската българска комунистическа партия. Под това знаме българската работническа класа излезе на бой, на живот и на смърт със своите експлоататори. Под това знаме българския народ за едно десетилетие постигна такива успехи, каквито други народи постигат за цяло столетие. Та нали това знаме беше забито на покрива на Райхстага, за да оповести на цял свят разгрома на кафявата фашистка чума в края на Втората световна война. Претендирайки, че е наследница на БКП, БСП подцени борческото й начало, напусна полето на класовата борба и се пази да не каже нещо хубаво за 45-те години социализъм, най-плодотворният период в историята на България. В същото време нейните ръководители в стремежа си да се харесат на Запада нито веднъж не защитиха социалистическия строй. Върхушката на БСП дълго кри от собствените си редови членове и от българския народ, че страната тръгва по капиталистическия път и ги заблуждаваше с някаква пазарна икономика и демократичен социализъм. Приемането на плана Ран-Ът е най-точното доказателство за капиталистическата й политика. Нейни ръководители и функционери взеха участие в формирането на новата капиталистическа класа у нас. Депутати, социалисти предложиха закона за досиетата и комисията по досиетата, в резултат на което беше нанесен смъртоносен удар на българското разузнаване и контраразузнаване. Имената на стотици български патриоти-разузнавачи, работили дълги години за интересите на нашата държава, бяха незаслужено опетнени, а животът на тях и на техните семейства подложен на сериозен риск и съсипан. Това, ако не е услуга към враговете на България и черно предателство, здраве му кажете. В същото време не бяха отворени досиетата на фашисти от преди 1944 година. Основната вина за влизането на България в агресивния империалистически военен блок НАТО и за разполагането на американските военни бази у нас е също на БСП. Подписването на тези позорни договори стана при президент и премиер социалисти през 2006 година. Тук ще вмъкна своя забележка. Премиер беше Първанов, т.е. президент Първанов, а премиер Станишев. Така, през 2008 година при социалистическо правителство въоръжавахме грузинските сепаратисти и от това оръжие загинаха много наши братя руснаци, заели се с миротворческа мисия в Абхазия. БСП допусна съществуването на проамериканско лоби в своите редици и откровени русофоби в ръководните си органи. Затова не е чудно, че застана на позициите на фашистите в Украйна. Нейният на БСП външен министър по това време, а днес евродепутат Кристиан Вигенин, беше първия правителствен служител от такъв ранг, който посети Украйна след фашистския преврат, с което го легитимира. Заедно с Ангел Найденов, военен министър от същата партия по това време, обслужиха геостратегическите интереси на САЩ, а бяха членове на изпълнителното бюро на БСП, единия негов говорител, а другия секретар. По-късно Вигенин се подписа за санкциите срещу Русия. Падението на БСП пролича и по въпроса за продажбата на земя, разбирай, българска територия на чужденци. По искане на 19 нейни депутати, заедно с 36 депутати от ДПС, Конституционният съд отмени мораториума за продажбата на земя на чужди граждани до 2020 година. Като ушлява партия, няма нито един случай да е организирала някакви протести и демонстрации в защита на трудещите се. Нещо повече, изцяло нейна е вината за въвеждането на един от най-реакционните данъци, така наречения плосък данък.
Чрез него данъчното бреме беше стоварено върху гърба на най-бедните слоеве на населението или, както се говореше, бедните трябваше да плащат сметките на богатите. Лицемерни бяха предложенията на БСП в по-късен етап да се премахне този данък, защото тя вече нямаше вече нужната подкрепа в парламента и знаеше, че това не може и няма как да стане. Очевидно е, че БСП е напълно импотентна в социално отношение. Тя играе само жалката роля на буфер в класовия конфликт между труда и капитала. Това го доказва обществената практика, тъй като БСП досега не създаде и грам от демократичния си социализъм, който обещаваше на народа, въпреки че няколко пъти беше на власт. А за сполуката, която обещаваше, всички виждат каква е. Ако изброим всички факти, които показват истинската същност на БСП, няма да стигнат страниците на вестника. Тук ще се спрем на още два. Първият е, че снабдявахме с оръжие фашистката хунта в Киев, когато министър на икономиката беше председателят на тази партия госпожа Корнелия Нинова. Тогава всички мислеха, че това е дъното, но уви, днес сме свидетели на най-грозната измяна на собствените си членове. Редовите социалисти и на целия народ, коалирането с най-ретроградните сили в обществото, най-големите виновници за тежкото положение на народа и държавата, остатъците от СДС и ГЕРБ и подкрепата за въвеждане на еврото, което само по себе си може да се характеризира като държавна измяна. По-голямо престъпление от това да станеш ортак на враговете на България и българския народ няма. Явно сегашните ръководители на БСП с тази си постъпка си осигуриха челно място на подсъдимата скамейка на бъдещия нов народен съд. Характерна черта на БСП е употребата на лява фразеология на фона на дясната политика, която провежда, но забележете, нейните лидери бягат като дяволи от тамян от употребата на такива думи и термини като класи, класова борба, социалистическа революция и диктатура на пролетарията като задължително условие за построяването на социалистическото общество. Политическата практика, лицемерието и демагогията в нейната риторика превръщат БСП в дясна партия, и то не в каква да е дясна партия, а в най-опасната дясна партия. Като такава, тя не само, че не може да претендира за наследница на БКП, Българската комунистическа партия, но няма и никакво място тук на Бузлуджа. Другарки и другари, в сегашните условия на задълбочаваща се икономическа, политическа и духовна криза на нашето общество, в условията на надигащите глава профашистски сили, просто крещи в лицето на въпроса за обединението на всички комунисти в една партия. Несъмнено обединението е от решаващо значение за придвижването ни напред, но става дума за обединение, за борба, за съпротива, за изменение на обществото. Това не е просто обединение на комунистически абревиатури, под което може да се скрият и тези, които вече са се приспособили към съществуващото статукво. Обединението с такива само ще ни отслаби и няма да увеличи нашите сили. На Втория интернационал. Гнилата социал-демокрация, по-късно еврокомунистите, а сега и новите леви. У нас това са Янко Сакъзовци и техните последователи, намиращи се предимно в БСП. За обединение с такива просто не бива да се говори, а образуване на общ фронт за някаква кауза с тях е просто обречен на провал. Къде са сега могъщите някога френска и италианска комунистически партии? Какво стана с някогашната болшевистка Ленинска комунистическа партия, преименувана в КПСС с ревизионистично ръководство? Целият исторически опит на комунистическото движение показва, че само революционното болшевишко разбиране на марксизма води към успехи.
Затова обединение може да има само на основата на революционния марксизъм-ленинизъм. Ние, комунистите от БКП, се обръщаме към комунистите от другите партии, към редовите социалисти, към всички честни хора. Харесва ли ви как живеете днес? Харесва ли ви да измирате от глад и жажда, от наводнения и пожари, от липса на медицинска помощ и животоспасяващи лекарства, от храни пълни с генно модифицирани организми и консерванти, от катастрофи по пътищата и от нагли крадци убийци, от безработица и безогледна експлоатация? Харесва ли ви вашите деца да попадат в лапите на педофили и наркопласьори, а по-големите да се скитат в чужбина в търсене на препитание? Харесва ли ви, ако имате щастието да работите, да не ви плащат заплатите с месеци, а ако сте вече на възраст, да не можете да се пенсионирате, защото работодателите не са ви внасяли осигуровките? Харесва ли ви постоянно да увеличават цените на тока, парното, водата и транспорта? Не. Тогава до кога ще търпим? До кога ще спим и ще чакаме чудо? Изборът е прост. Или ще продължаваме да търпим и тогава ще загинем, или ще се организираме за борба, ще скочим и със своите обединени сили ще разрушим света на злото и ще построим новия свят, където човек за човек е приятел, другар и брат. Изборът е ваш, другари. Днес от най-високата трибуна, родното ни място, безсмъртния връх Бузлуджа, приканваме за пореден, но и за последен път ръководителите на всички комунистически партии за преговори, за обединение на всички комунисти в една партия върху основата на принципите на марксизма, ленинизма. Обръщаме се и към всички редови комунисти. Положете усилия, дайте тласък за ускорение на процеса по обединението. Не чакайте вашите ръководители да умуват. Враговете ни действат, държавата затъва, народът измира, изчезваме като нация. Разделени в различни партийни отряди, даваме възможност на управляващите да се правят, че не ни забелязват, да ни заобикалят, да ни прескачат и да си изтриват мръсните подметки в нас, комунистите. Ще станем ли съучастници в унищожението на България или ще я спасим? Убедени сме, че наш дълг и единствено наши са възможностите да си върнем България. Да живее нашата славна Българска комунистическа партия. 2 август 2025 г. Бузлуджа. Централен комитет на БКП. Председател Владимир Цеков.